Здравейте! Днес ще работим с вътрешното дете. Затворете очи. Поемете дълбоко въздух. Дишайте, издишайте. Представете си вашето вътрешно дете. На колко годинки е? Как се чувства? И си представете, че пишете писмо за вашето вътрешно дете. Почвате да пишете, да го кажете. Стоите до вашето вътрешно дете. Скъпо мое вътрешно дете, знам, че те е страх. Знам, че си уморено, за да бъдеш силна през цялото време. Знам, че дълго си живяла в напрежение, тревога, несигурност. Кажете каквото чувствате на вътрешното си дете. Но искам да ти кажа нещо важно. Сега вече ти не си само. Аз съм тук с теб. Вече има кой да те защити, да те чуе, да се грижи за теб. Не трябва повече да оцеляваш. Не трябва постоянно да се страхуваш, че ще те изоставят. Че ще те предадат. И че няма да се справиш. Ти си добро, ти си достатъчно. Ти си ценно. Ти си ценно за мен. Дишайте. Ти заслужаваш и имаш любов, спокойствие и сигурност. Аз ти позволявам ти да си починеш. Позволявам ти да се довериш. Позволявам ти да дишаш спокойно. Сега вдишайте и издишайте. И вижте как вашето вътрешно детенце се успокоява, се почива, може би ви се усмихва. Всичко е наред. Кажете на глас, всичко е наред. Нищо страшно не се случва тук и сега. Точно сега ти си в безопасност, мое мило вътрешно дете. Моето детенце. Аз съм до теб. Дишайте. Живота е много по-голям от твоята жизнена ситуация в момента. Обещавам ти, че ще се грижа за теб. Ще те слушам, ще те обичам. И повече няма да те изоставям. Можеш да отпуснеш тялото си. Всичко ще бъде наред. Вижте как може би прегръщате вашето детенце. Поиграйте се с него. Питайте го от какво има нужда. Бъдете до него. И вижте как то се отпуска. Става по-щастливо.
Аз съм тук до теб и никога повече няма да те изоставя. И си представете как прибирате вашето вътрешно детенце, взимате го със себе си в сърцето. Всичко ще бъде наред. С обич, твоето зряло аз. Усетете любовта. Поемете дълбоко въздух. Дишайте, издишайте. И когато сте готови, се върнете тук и сега. Отворете очи, вижте стаята около вас. Вижте 5 неща, които виждате. Усетете как се чувствате в тялото. И знайте, че всичко ще бъде наред. Желая ви всичко най-добро и до скоро!